Здравейте, приятели, аз съм Дан и днес... Виждате ли ето тези прозорци, които са изключително светли, понеже навън има слънце? Ще затъмняваме стъкла. Трябва да им сложим черни филтри отгоре, за да може да намалим интензитета на светлината, която влиза през прозорците, за да можем да снимаме вътре и да направим така, че слънцето всъщност да изглежда като луна и ние да използваме осветление вътре, така че да го направим да изглежда като нощна сцена, но с хубава светлина, която идва отвън и е натурална, за да не се стараем да изкарваме осветление през прозорците, а вместо това си го направим натурално с слънчевата светлина, която идва. Така ще си спестим доста главоболие и ще си спестим вероятността някой да падне, някое осветление да падне или каквото и да било от този сорт. Ще бъде интересно, взимам ви с мен и да видим докъде ще стигнем. Ако се чудите защо използвам ND филтър за прозорец, а не ND филтър за камера, представете си в момента да имам ND филтър върху камерата. Вие няма как да разберете дали има ND филтър. Защо? Не, в момента нямам ND филтър върху камерата. Обаче, ако сложа ND филтър на обектива, просто ще ми намали експозицията. Докато ако сложа ND филтър в случая на прозореца, то единствено светлината, която влиза през прозореца, ще бъде по-тъмна и това ще ми позволи да контролирам интензитета на светлината на слънцето, вместо интензитета на така да, експозицията, която ми влиза в камерата. Така че, нека да отиваме към практикер, защото трябва чиста прозорци. Окей, приятели, взех доста неща от практикер. Препарат за чистене на стъкла. Стъклочистачка, с която да знаете. Това е мекотител, той няма да ни трябва. И макетно ножче. И то е супер тънко. Това е всичко, което си взех от практикер. Вече имаме гелове, имаме с какво да ги залепим. И сега остава самото осветление, с което ще работим вътре, с което ще създадем амбиент. Така че ще взема 600C, което ей там ме гледа с един софтбокс. И ще взема Amaran 21C, флат мата, който ще го залепя нагоре. Както може би някакви модификатори, стендове или нещо, не знам, за сега все още не съм решил. Първо ще го мисля. Прибрах се, приятели. Първото, което сега ще направя е да измеря точно колко са прозорците, тъй като това, което знам е, че са 1,50 на височина и тези по средата са на 55, а тези в краищата са на 65 широчина. Геловете са точно 1,50 на 1,20. Тоест един такъв гел трябва да стигне за един тесен и един широк прозорец. Ако аз допусна дори една милиметрова грешка, светлина ще влиза през гела по краищата и ще изглежда зле. Да видим! Не ми е ясно какво съм мерил преди да отида да взема геловете, обаче прозорците са много малко по-големи от геловете, които аз имам. Тоест, ако искам да го направя като хората, имам две опции. Да облепя изцяло единия прозорец, да видя какво ще ми остане, дали ще успея да облепя втория, ако не, да отида и да купя още гелове. Няма да крия, че се изпотих и затрудних доста, но смятам, че решението, до което достигнах е най- пинисчийското, което бих могъл да измисля. Също така залепих гела от двете страни по средата, защото знам, че като почна да режа, той ще започне да се свива, за да може да не мърда, си го залепих да си седи там. Имаме един опит, каквото стане, стане. Много криво, но успях. Мина доста по-добре, отколкото очаквах. Все пак имаме щети, което очаквах да стане.
но ще ги залепям, ще ги оправя. Знаех си, че ще има нещо такова. Ако работех на сет с клиенти, задължително това някой друг ще го прави, но в случая това си го правя за себе си, така че нямам гафер или грип, който да го свърши, така че действаме след тези две ръце. И да отиваме натам. Почва най-забавната част, именно чистенето на прозореца и след това залепянето на гела. Успях, приятели! Първият ми затъмнен прозорец. Ето го и него. Мисля, че стана много добре. В смисъл, има доста пропуски. Ако се вгледате отблизо, ще ги видите. Обаче, имайки преди, че ще се снима доста от по-насам, тези неща изобщо даже аз с око не ги виждам. А и също така има доста водни частици между гела и прозореца, които нарочно слагам геловете днес, за да може до утре от слънцето да бъдат изпарени. В смисъл, те за сигурно час ще се изпари една част от тях. Така че аз изобщо не се притеснявам. Така че сега продължавам с онзи там във ъгъла. Да видим с него какво ще се случи, тъй като следващия отговаря на неговия размер. Прозорец номер 2 е готов, обаче с лекия проблем, че се оказа по-висок. Как съм ги мерил, нямам никаква представа, хора. Не се на някой друг ги мерил, просто ми е дал размерите. Обаче, ей там отгоре остана процеп. Ще видя какво е положението, когато после пусне един машината. Но за сега имаме 2 от 4 прозореца готови. Преминаваме насам. Кое значи, че първо обаче трябва да разрежа втората ролка и след това да я залепя. Ох, боже, в какво се вкарах. Готови сме, приятели, и с задните два прозореца, като им чух, че там беше най-трудно. Буквално първия беше най-лесен, втория ме затрудни малко повече, третия ми е бамайката и четвъртия направо с тази печка и тоя абсорбатор на ме питите. Беше... Оле майко! Тук отдолу остана малък лик и може да се наложи да го отлепя и пак да го залепя, ако ме дразни на камера как изглежда. Сега ще го тествам, обаче... Успях да направя първите си затъмнени прозорци, което е achievement само по себе си. Който и следващ път да ми се налага това нещо да го правя, ще взимам грип, смисъл задължително. Това няма как да го прави сам човек, смисъл камери. Това не е работа на оператора. Ако се наложи някога да го правя това нещо на сет, това няма да го правя аз. Бъдете сигурни в това. Тук свети Aperture 600C, което просто използвам в момента, за да не е тъмница в стаята. Така че сега ще го завъртя на някъде и ще пробвам някой сетъп. Да видя какво съм направил. Майко, тук всичко е в гафер. Ще пробвам първо се с тройката, с влогинг сетъпа, да й променя white баланса 3200. Добре. Изглежда като нощ навън, но трябва да се десатурира синьото. Мисля, че ми хрумват идеи за сет. Окей, приятели. Я да видим какво става. Така. Разбира се, финалният кадър, който ще направя, едва ли ще бъде и от този ракурс, едва ли ще бъде и с такава крупност, сигурно ще бъде малко по-широк. Ще трябва само единствено да се десатурира синьото. Но тези корекции са някакви елементарни, защото ако трябваше да се маскира цялото това нещо, майко мила. Така че сега първо ще го видя това на компютъра и след това ще продължа с сетъпа. Ето и следващата версия на нашия сетъп, приятели. Смятам, че се получава все по-добре и по-добре. Много съм доволен с това, което виждам. Сега сетъпа е следния. Имаме ND на прозорците, имаме 600C, което не е със софтбокс, защото софтбокса го махнах, тъй като не ме кефи като усещане. Искам да е по-разпръсната светлина. Хвърлена е в тавана и се отразява върху мен, защото искам да изглежда като лампа от стаята и нали, нещо такова. И имаме лампа от абсорбатора, която свети отзад. Не, това не е лампа от абсорбатора, това е Amaran P60
C-панел, който ще имитира лампата в сурбатора и естествено камерата няма да бъде там, ще бъде завъртяна някъде натам и ще сложим някаква лампа, която да имитира лампата в сурбатора, пък вече P60C-то да я комплиментира извън кадър. Още не знам точно какво ще правим като кадър, обаче ще го направим яко. Ай, чао за сега. Добро утро, приятели! Успях да свърша нещо полезно, а именно да сложа F21C панела да грее на абсорбатора на печката. Стана доста готино и малко трябва да се повдигна, понеже ще се отлепи отзад, изцяло съм го залепил с гафер. Това е нещото, което обичам на това осветление, че просто може да си го залепиш с гафер, понеже е супер леко и ако искате такова осветление, ако на вас ви трябва, вижте ми рентала, tanelief.com/rental. Симо, какво ста? Значи, сега в момента сме в пуш пауза, иначе допреди малко пренаредихме целия хол. Дивана имахме малко затруднения с него. Той реши да се модифицира сам, като облегалката се разгуби от пантите. Но това няма страшно, защото ние направихме друга форма диван. Борим се с White Mat-а, брата е там, да седи, да е залепен. Той обаче не иска, няма страшно. Минаваме, залепваме го, държи се. Сетнахме осветление. Правиме в момента тестове с Хейза, дали ще фърля лъчи, защото чакаме слънцето да дойде в правилната позиция, така че да, нали, да е готино. Имаме тук едно импровизирано палтенце, което да обира. Много хубаво, много сладко. Готови сме с сетъпа на първи сет. Чакаме актрисата да дойде да се оправи и ще почваме да снимаме. Това е. Аз показвам ето какво случва. Нали си Симоматик, брат? Симоматик. Сложил съм отпреде Sigma 50 на 1.5. В момента е отворена на 1.5, но предполагам после ще затворя малко. Я чакай, снимам как се мъчиш, това ще... По-интересно ще да кажа и то си падна и там отзаде. Я чакай, те е така хубаво да затъмня, за да видите какво случва. Имаме панел, който бичи на макси е скрит, за да не се вижда. И отгоре 21C, което пада постоянно дим машината, дима пребава гафера. Всеки път. И аз това го бях забравил. Ама ние минаваме и понеже си го обичаме, и понеже си ни трябва, и си го презалепваме така мило и грижовно, да седим on point, on place. И ще между другото му сложим още повече гафер, брачо. Той не си има вече минутка, къде така не държи. Това падна също, бай добре. Това няма помогне, брат. Брат, лоч ми каже, помогне. Кво казваше? Беше satisfying, обаче такова. Аз за това ти казах по-рано да сложиме вътре от тия кръщи, вика има то, има едно. Не, те другите се залепили отгоре. Е, добре, хубаво, общо са три. Е, три, брат, кой ти ги да? Ще сложиме повече. Това няма да помогне, хич. Помогне. Сега представиш такъв долу, брат, в коментарите на някакви тежките грипачи. Брат, не се правят така кръкчета с гафаро. Много сте прости, така не се залепва за... Аз... Вие сте били под масата, когато аз съм лепил такова за абсорбатора, но това се прави с кърдалина, с телоподаващо заваряваш. Ако някой все още не го е разбрал това, в момента всичко това е с цел забавление и практика. Да, ние го правим нарочно да пада. Просто нямаме за какво друго да влогваме и за какво друго да говорим, брат. Част от сценографията и стилистиката. Това са отспаним ли? И сега, между другото. И сега представиш такъв пада абсорбатор. То половината гафер е отишъл в това. Ставам касиер. Повече няма снимам. Никога повече няма снимам. Да, директно. Снимаш ли? Да. Кво става, брат? Кво става, брат?
Сега, пичо, сигурно се чуете защо държа мече и нож. Директно ли да го такова, брат? Не, бе, целни го по челото, преди го убиеш, да съм. Махни го първо сърчицето, брат. Сърчицето. А ние сега последно по лицето ли ще бъде ли в корема? В корема ще е по-гадно, брат. Така че аз викам в корема. Нека е в корема. Китайчето, брато, което го е правил. Брат, сега ще направим че и някакво дете ще го купиш, се радва и много дълги години. И такъв ние го купуваме, брат, за да го направим на пепелник. Брат, сега ми е гадно да го нарежеш. Брат, докторите как го правят това? С 6 години образование. Как искаш да станеш като порасъж, брат? Искам да бъда пепелник. Say no more. Say less. Това е единствената веща, която мога да заведеш някой да му избъднеш в люлин, брат. Между другото, това са най-големите ми страхове, като излизам на blind date, брат. Да, да те направят на пепелник. Да свърша по този начин, брат. Така. Чувствам се много зле от това, което направих. Да, сега е така навътре. Его е. И здравейте, вие сте с 6-ти епизод на Art Attack. Помниш ли Art Attack? По-много бе, брат. Човек. Там се научих да правя папиемаше и не се научих да правя папиемаше. Аз се научих, брат. Брат. Верно ли? Да, направих всичко, брат, там. Еми, какво е да... Какво да правим сега? Ами, трябва сега задолу до колата за още цигари. Айде. Добре, вадя ги ето тук. Кали, кажи здрасти. Здрасти. Много оплашено беше това. Здрасти, ама айде. Не знаеш, ме по-рано как ми влезна, човек. В смисъл, аз се да й пиша за един друг проект, ми дават някакви информации, някакви задачи за утре, пък аз утре съм на едни снимки и седа и те ми пишат, трябва утре в толкова часа да направиш това и аз. И аз съм в шок и потрес и не знам как да реагирам и как да ги съчетая двете неща, при което просто нямам думи и само го поглеждам и той човек е така фанал камерата и само ме пушинва и вика... Какво става, брат? Симон, какво става, брат? И аз съм такъв... Чакай, че забих, брат, чай, че прочетах някакви други съобщения. И само се да ги гледам камерата и съм... О, тука ми влиза. Симон, какво става, брат? Иначе цялата стилистика е, че си много самотна, турбо разведена, много тъжна, много депресирана. Каква съдба? Смачкали сте в твоята 9 to 5 работа и скоро, поне аз как го разбирам, скоро си имала брейкъп с гачето, който ти е подарил. Това обаче ти го ползваш мечето, което е било подарък вече за пепелник. Защото масив дисреспект, той не означава нищо. Добре си го измислила. Да. И си тъжна, и си сама. Вие задайте, че аз много-много не мога, как ще го направя това? Кое? Кали, всичко ще бъде елементарно, няма да се притесняваш, сядаш там, ние имаме, това е 20 секунди, просто трябва да извадим. Мечето вече е пепелник, така или иначе. Я, покажи го. Ето го, ама сега ще сложим още фасове. Добре. Истински фасове. Не. Давай. Operation table. Както би ги натъпкал реално, в смисъл да не са на рандъм и натъпкай ги навътре така. Хубаво. Сега такъв пак в коментарите вече другите сценографи. Брат, така ли си слад фасове? Това не прилича на пепелник изобщо. Кали, доволна ли си от този сет? Да. Много сложно. Какво му беше сложното? Ами всички компоненти един след друг да ги направя, се затрудних малко. Да пушиш, па да пиеш, па... Па да вдигам чашата, да хвърлям запалката. Викаш, не е лесно си битов алкохолик? Не. Не ме снимай. реално като светна ти ще... Аз ще светна, да. Добре. Готова ли си? Да. Давай! Имаме го. Хайде, готово. Е, сега само ни бързите банчета на ключа. Чали? Давай. Хепи ли си? Да. Стана по-бързо, сколкото очаквах. А, не, още съм. Абе, не ме снимай. Това беше всичко, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако искате да видите финалния резултат, оставям линк най-отгоре в описанието, както и в коментарите, към канала на DAS Films, където може да го видите. Използвайте промокод DASFILMS2024 в Динафос за отстъпка при покупка и също така промокод DASFILMS за 10% дискаунт от TheHunter.com. Благодаря на всички членове на канала, които са тук и съпортват канала всеки месец. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и...
Чао!